Айде продължаваме пак с поредицата. Пораснал ли е? Пораснал? Маля трепи, Да, не мога да стипа. Аз не съм тъп, бе. Добре, гледай всичко на харти, няма никакви животи. Сид. Клей, брат. Знам, има и в ръката има. Взема малко. Вземи. Си направим за покрив. Аз знам къде има още да си. Обаче, добре се оформим в този кръг. Гледай какво ще си правим. Значи, не може да си направим престалище. Ходи. Ще намерим някъде море и си направим. Това там има, бе. Не, то е река. Ще вървим по реката и... Чай сега, какво ми трябваше? Шукър бокса вече го напълнихме. Майка... Това аз не имах. Глупости. И аз имам да оставам. Чакай сега, какво ми трябваше? Какво ми трябваше, бе? Ще върза още дърво. С таката да се печат. Вече са 20 и... Ма ще трепе животни. Тук виждам една крава. Трепи, пани, трябва. За храна. Никога не казваме, че не може да късаме за храна. Ето сега съм гладен. Ще ям. Пари ти, бе. Какво? Патос. Не. Без такива работи. Дръмнали? Не. Аз го бих. Ето тук има и овца. Няма овца. Не мисли там възглавничка, бе. Не искам. Ама там сушето ще бъде. Това си вземе. Добре. Иди, 64,37. Какво? Клей. Стаки 37. Так, 30. Ще има още такова. Сега момиче дърво. 45. Бах, колибата имаме и... Виж сме пустиняци. Мисля съм пустиняк. Обаче живеем в моята родна земя. В пустинята. Е точно до нас. Ще махна малко да изпечем това. Махни да. Те са 30 или 40 колко там. 35. Колко останали санд? Сам има, да. Дай да направим конкрет. Няма. Ето ми свали тук. Добре. Да направим цимент. Да направим цимент. Има ли цветя? Има, взех. Макравила не в мен. Ти ли ги взе, бе? Те подойдо в мен. Дай само боята. Трябва още 2 цветя. Тук имаме бая. 5 вече. 5! Много ама. Ама се развиваме. Как се правеше куче? Цялото. Не. Пробвай. Така, пробвай. Пробвай цялото. Не ми стигат. Като събереш, пробвай цялото, ако не, пробвай само вдолу въгъла 4-те. Нещо не им сам, бе. Пясък. Ще имаме някаква изненадка. О, тук не си влизал. Как така?
Какво е? Мина. Да, аз там Да, ме изключи малко да туристи сопна. Манчо. Това е ли? Още една. Има прасе соли. е малко. Не е малко, кажа. Аз ще го трепам. Кокошка! Ще хваля кокошката. Връзваме кокошката. Връзваме и това. Я. Ей, бата, носи кокошка. Бързо съм си кокошка. Уху. Айде. Камал плю. Те плюят. Камал плю, камал. О, така бе. Не знам. Ай са, пред нами. Дели колко са. Колко са. Виж какво става. Чеки да им слагам седла. Бегай! Чакай са. Чакай са, кокошките къде са? Тия чаша върза. Пасме си с една кокошка. Ядки! Сека. Чай те вържа теб. Теб те вържа. Си да си фърли. Теб те вържа. Ято. Теб ще вържа. Теб ще вържа. Ота върза! Тя ми изпусна. Деле, всички ги вързах. Всички почти ги вързах. Чак. Ай. Деле, що салам. Той са. Май са е мъртва. Само една не е готова. Пас фърлих си иде. Ще ги развържам, човек. Те са бутат тук като... Развържи ги, не ги мъчи. Леле, майко. Що саламе? Що салами? Имам ли дърво? Викам тук да ги затворим, си влизаме от отгоре, той има изход. Брат, не знам как се правят тухлите. Ти привлечи кокошката. И влезем вътре. Да, А? да. Как се прави, бе? Те ще кажа. Никак не става. Его. Така ли, бе? Майко, само 7 направих. 8. Виж, тук затворих. Къде беха ламите? Защото само умират. Ти гледаш как умират. Отзатвори, бе! Така, виж. Виж тук къде ще влизаме. Виж, бе, отгоре. Виж. Да, бе, беше яко. Така не яко, преди беше яко. Ема, виж, само умираха. Може да сложим стъкла да ги гледаме, но иначе само умираха. Сложи си стъкла и... Аз ще изчупай. Що салами. Значи вече се гледа как чупиш. Не мога да щупа. Да, бе. Да, аз виждам, че вече мога да чупиш. Че го чупиш. Сори, Яко стана, знаеш какво готино. Кокошката ни избега, брат. Зарджи. Тук е. Аз ще го утрепа. Утрепя. Не по-бъл ги отрепям. Той я иска много, имаме само. Какво яко изглежда. Кажи кой е готино. Добре сърце какво? Чакай, бе. Турих още 64 да се печат. Колко лами. Лили. Майче. Етажа. Ама лами колко имаме. Там ми пълни душата. Ние сме като Heaven Bull обаче. Обичаме лами. Да има. Умирам, бе. Съм малко не беше. Ще да взема да ям. Ти бе. Вземи на мен малко. Взема. Вземи спечно. Спечел нямам, да. Че само малко ми се качи и ще излезе на мен трепът.
Къде си? Тук съм. Ай. Не знам какво да се качи, че си купил. Но после това трябва да си го направим. Взели му сото? Да. Чуйка да не съм взел аз. А така не бе. Как бе? По 3 ли бе? Не бе го. Да бе, и аз не исках едно, ама сигурно съм бъркал. Що постоянно махаш тия бе? Кои? Е, Бе, аз това го забравям. Спокойно, доктора. Ай, готово. Не е готово. Аз го взема. Ох! Исках да сложа. Всеко имах мендър перли. Ще направим пътче. Половин сърце съм човек. Значи само ти го, само да те влизам. Чакай да влезем, чакай да влезем. Ще се Пагай бе, човек! Сложих само стъклото. Как викам, чакайте му да се паза, избегах и аз го умрех. Айде ме да взели ги. Месото отепля. Не е отепля. Това, над това. Дай съм се отепля. Какво мислите сам букути? Над това. Над това. Букучета гледай. Над и това. Над и това. Какво ме сме? Ай, жив си, да. Добре, слагай стъкло. Аз ще да сложа, ама ми мина пред пътя. Ако не беше минал, ще да сложа. Че трябва. Чай сложа аз турчове. Че няма стъкло. Майко. Чакайте, трябва да е тук. Иди, 64 направо, май. 64-32. Ми то прави по 16, какво искаш? Готови сме. С койо? С слетяването. Покрива. Оки-доки. Опа! Да, ева. Сега ми искам. го връщаш ли? Не. Че, това не трябва тук. Не вече дърво. Не знам. Да взем врата. Готово. И това ще бъде всичко този клип.